Daraka na dядо, you're the man. The old man, but still the man. Маленький съвъртня. Може да сме не да мога, ама като се стресне не мога. не се считай, има хубаво диванче, тая гасите. Какво го правиш, морето? То там е най-безопасно. Много препознаваме собствениците на Портелка, здравейте! Сега ще ви заведем в едно специално събитие. Чакай малко. Здравейте, в момента се намираме на най-специалното събитие тази година. Това е юбилея на дядо, 70 години. 70 години. Влизаме в ресторанта. Гостите всички... къде си имаш? Гостите всички мен снимай. Само ме. Много гости има този дядо. Леле! Снимайте прекрасната украса от артелието. Артелието, която сигурно пак не се оставила. Реклами ли правите? Кой я прави? Прави реклама на артелието. Да. Рекламираме твоята украса. Твоите услуги. Който е неспокоен, ще се обажда, да го успокояваме. Така че ще го погледнем от към тая страна, че това ни събира и аз много благодаря на всички ви, че уважихте моите покана, че сте тук. Бях много така приятно, не точно изненадан, но беше много приятно да чуя от всички ви, когато ви каних, че вие очаквахте тази покана. Пък аз си мислех дали да е... И тя ни зарадва. Значи ни напознаваш. Това много ме зарадва, което означава, че не сте ме изтрили от паметта, в това число на телефоните. И се надявам още дълго време така да се чуваме. Така че, преди всичко на вас благодаря, че дойдохте, че се отзовахте, че и от нас зависи дали ще направим по-накъдето се очаква. И аз като Марина да подсказвам. И това, че всички казаха да, с нощувка, без никакви колебания. Без условности. Да, това е също добър знак. Което означава по-продължителен контакт. Марина, от тебе се научих, че трябва да има някой така да бута. И аз на следното... Не скачи, ние не ставаме. Обаче малко помощ не трябва. Значи това беше първата ми благодарност към всички ви. Втората беше към нея, ама тя просто се изпроси. А може да направиш нещо. Ще да прави необходимото за организацията, за подбора на местото, за подбора на всичко, което трябваше да се случи и го направихме. Така че, разбира се, на нея съм много благодарен. Както винаги, тя ме е подкрепила и затова надявам се събитието да се случи хубаво. Благодаря на Радостина и на Гергана. Тя е Гергана Федерика. Да. За това, че се постараха да създадат една така уютна обстановка. Видимо го направиха с огромна любов, за което много им благодаря. Личи, нали? Благодаря на Николай, собственика на ресторанта, че така прие много радушно да се срещнем тук. Той е наш стар приятел и много се отдайно подходи към нещата и то се вижда, не надявам. Така че на него благодаря. Благодаря на Евгений, който прие да
Тук съм. Няма да ме виждате, но ще ме чувате. Благодаря и на целия екип на Николай, които тази вечер предполагам така се саят да ви доставят удоволствие. И другия момент е да кажа на здраве. Благодаря на Господ, че днес даде това хубаво време. След това ще дойде. Днес беше много хубаво, някои се разходиха, някои не можаха. Ние се разходихме друга. Но утре, аз да поясня, утре в 9:30 има нов курс разходка из язовира. Надявам се, някои може да повторят, други пъти не са били да дойдат. И предполагам, че поканата си ви обърнала внимание, но да ви кажа отново, има закуска. Ники, от колко часа? Ники? От колко часа е закуската да обявим? 8. След 8. Чумата ще е готова. И банец. Да нямаш кембе. Ама той каза, може в аванса. Така че утре закуска, разходка и дежурване. И въдице носи. Аз видях, аз не знам, не на здраве, що може да се забравя, че ме грузин. На здраве. Да, благодаря. Страх е, че ще остане в закуската. Да ни излага. Най-може. Ресторант?